Здравейте, прекрасни хора! Днес ще си говорим за нещо изключително важно и много се надявам да ви бъда безкрайно полезна, особено през този период на годината – джинджифилът. Един продукт, един корен, използван от много дълбока древност и особено силно използван от източните хора. Той има толкова много полезни свойства, че едва ли ще се наемам да ги опиша. Но така или иначе, джинджифилът е един от най-богатите на антиоксиданти живи продукти и поради тази причина той безкрайно добре се справя с възстановяването на клетките и съответно освобождаването на токсините от организма. Той подсилва кръвообращението, той повишава имунната система, тъй като е изключително силно антибактериален. Още нещо много важно, както го наричат в аюрведа, джинджифилът засилва стомашният огън, храносмилателният огън или агни. Той има това свойство да засилва перисталтиката, да освобождава газове, които са натрупани в стомаха и изобщо неговите ползи са безкрайни. Как обаче е много подходящо да използваме джинджифила, защото прекомерната употреба, ако предозираме редовно с джинджифила, той по-скоро може да има отрицателни ефекти, отколкото положителни. Сега ще ти кажа как го използвам аз и как по най-лесния начин да си приготвиш това, за което ще ти разкажа, а именно джинджифиловата вода у дома. Нещо, което става изключително бързо, нещо, което е безкрайно подходящо за този сезон, така че леко да подсили имунитета ти, нещо, което става много бързо. Джинджифила, освен че е супер богат на антиоксиданти и има антибактериална детоксикиращо действие за организма, той е безкрайно така съдържателен на всички витамини и минерали. Особено много в него се съдържа витамин С, особено много в него има калий, магнезий, безкрайно, безкрайно полезен. Но как да го използваме така, че тези всички ценни съставки по-скоро да остават вътре в него и по-скоро ние да можем да ги вливаме в тялото си, консумирайки ги? Ето това е, което ще ти покажа в момента. Понеже аз също като повечето от нас съм човек, който живее динамично. Аз нямам време от сутрин до вечер да си приготвям някакви неща. Затова винаги нещата, които ти показвам, са много-много практични и аз ще ти покажа как по най-практичния начин и по най-бързия начин да можеш, особено сега в тези няколко дни, които предстоят, да си осигуриш малко корен от джинджифил и да си подариш нещо прекрасно за организма. Това, което правя аз, взимам около 4-5 см едно парченце от джинджифил. Измивам го добре. Всъщност не е нужно джинджифила да се бели, защото, както прекрасно знаеш, точно под кората се намират най-ценните съставки. Ако просто се измие добре, това е достатъчно за рецептата, разбира се, която аз ти показвам. След това, повечето хора препоръчват джинджифила да се стържи. Обаче, ако някой се опитвал да стържи джинджифил, много добре знае, че това е изключително трудоемко, защото джинджифил съдържа в себе си едни влаканца, които много трудно подлежат на това да ги настържите на рендето. Затова, онова, което правя аз, след като взема едно парче джинджифил, разбира се, може да го направите и малко по-малко, в зависимост от поносимостта към леко люто, защото джинджифил дава една много приятна, леко люта топлина. Може да е по-малко, но следващото нещо, което правя, е да го нарежа на резенчета, ето такива. Точно по дължината на джинджифила, първо с ножа го нарязвам на резенчета. След това тези резенчета ги нарязвам още веднъж, така че да се образуват ето такива лентички. Ето така изглеждат тези лентички, нарязани като за рататуй. Това е най-бързия начин. Всеки опит да стържиш джинджифила или да го минаваш през някакъв блендер, ще усетиш, че тези влаканца много лесно се вплитат в перката на блендера и всъщност по-скоро ще го затормозят и няма да успееш да го направиш. Затова този начин, който аз ти показвам в момента, е най-добрия. Взимам си един съд и поставям тези резенчета, така както аз съм ги направила на лентички. Това според мен е най-добрия начин, така че максимално добре да може да се извлече от джинджифила всичките полезни съставки.
и заливам цялото това нещо с вряла вода. Току-що моята вода е завряла. Слагам около половин литър. Моя съд събира половин литър. Около половин литър вряла вода. Ето какво се получава. Можеш да видиш веднага как водата вече е започнала да изтегля от джинджифила полезните съставки. След това похлупвам съда, който аз съм си избрала, и го оставям по този начин. Оставям го известно време, поне половин час е добре, за да може горещата вода да започне да тегли полезните съставки и сокове на джинджифила. Сега, след като това нещо го направите, възможно е след това, когато леко поистине обаче, да добавиш малко сок от лайм или лимон. Знаеш, че лимона също много подходяща, защото въпреки, че той е кисел на вкус, лимона е алкален и алкализира средата в организма. Между другото, същото нещо прави джинджифила. Така че след като обаче малко е поистинала тази субстанция, хубав свеж лимон можеш лекичко да изцедиш няколко капки, и вече когато повечко поистине да стане около 30 градуса, 35, т.е. температурата приблизително на тялото, можеш, ако обичаш да е сладко, да добавиш малко мед. Получава се нещо изключително за пиене, което, между другото, ако решиш, че през лятото имаш нужда леко да подсилиш имунната си система, можеш да си го слагаш в хладилника, да му добавиш няколко купчета лед и се получава прекрасна лятна освежаваща, ама много освежаваща напитка. Ако обаче нямаш време да изчакаш половин час това нещо, ако живееш много динамично, както ми се случва много често на мен, да нямам време да го изчакам да изтине и така нататък, това, което правя, е слагам тези резинчета джинджифил в един термос, заливам с вряла вода и просто тръгвам с термоса. След половин един час, може да престои дори и малко по-дълго време, след половин един час вече, то вече е идеално и много подходящо за пиене. Тази напитка е много лека за стомаха. По принцип големи количества и големи дози джинджифил не се препоръчат за хора, които имат язви и супер чувствителен стомах. Но в този формат, когато само с врялата вода сме извлякли наистина полезните съставки от джинджифила, това може да се превърне в една безкрайно лечебна рецепта. Рецепта, която не само да повиши имунитета, а и наистина да подпомогне перисталтиката, да подпомогне обмяната на веществата, да детоксикира организма, съответно дори лекува всякакви форми на стомашен дискомфорт, газове, гастрити, колити и така нататък. Но много важно е да наблюдаваш себе си. Много важно е да усетиш какво тялото ти приема, какво е добре за теб. Наблюдавай, когато си направиш това, тази джинджифилова вода. Защото много хора пият джинджифилови шотове. Т.е. те директно в сокоизтисквачката изцеждат джинджифила и пият съвсем концентрираната субстанция. Това също е чудесен вариант да се прави. Между другото, е много добро начало на деня. Но аз лично намирам, че тази джинджифилова вода, и то забележи, не когато е варена, а когато просто е залята с вряла вода, защото когато започне процес на варене, голяма част от тези съставки, които има вътре в джинджифила, по-скоро се унищожават, отколкото се извличат. Джинджифиловата вода е много фин начин, много лека за приемане и в същото време безкрайни ползи има от нея. Това е нещо, което ти препоръчвам да си правиш през целия зимен период и през всеки един период, дори през лятото, както вече ти споменах, че е много добре с малко лед, с малко лимонче, става прекрасна лятна напитка, винаги когато имунната ти система има нужда от малко подкрепа. И още нещо много важно. Тъй като повечето съвременни хора, те имат чувствителни стомаси. Повечето съвременни хора, поради спецификата на хранене и начина на живот, бързото хранене, това, че хората бързо се хранят, няма достатъчно време, за да консумират спокойно храната. Поради тази специфика на живот на съвременния човек, аз лично не ти препоръчвам да пиеш тази джинджифилова вода. Ето виж как тя все повече променя цвета си. Аз лично не ти препоръчвам да я пиеш на гладно.
След като закусиш някъде в деня си, спокойно вече можеш да пиеш от нея колкото ти е приятно. Тя е много леко пикантна, много леко люта. Даже ако усещаш, че си в някакво леко неразположение, ще усетиш в гърлото, в непцето. Много приятно как минава, прочиства, лекува, възстановява. Стига, разбира се, да обичаш леко лютичко. Джинджифил има една много приятна лютивина. Той не е такъв лют като пипера, например, нещо, което е така неприятно за сетивата и за непцето. Джинджифил е изключително приятен и особено в този формат, когато го правиш като вода, когато го правиш без варене, когато просто го залееш с току-що сварена, завряла вода, това всъщност е един от най-добрите начини да се извличат качествените му съставки. Сега, когато бях във Виетнам, там много се пие такава джинджифилова вода. И на няколко места специално попитах готвачите как точно я приготвят хората, които са в кухнята, защото има различни начини на приготвянето на тази вода. И поне във Виетнам, абсолютно всички, които попитах, ми казаха, че тази вода не се вари, а тя само се залива с вряла вода. Това е много важна специфика и точно това, което и те ми потвърдиха, че това е най-добрият начин от една страна, за да извлечеш всички полезни свойства, от друга страна те да останат вътре в тази джинджифилова вода и от трета страна тя да бъде много нежна и щадяща за перисталтиката и храносмилателната система и по-скоро да я лекува, отколкото да я натоварва по някакъв начин. Разбира се, прочети какви други така противопоказания има джинджифиловата вода, защото понякога тя е свързана с кръвното налягане, затова е добре, който има ниско кръвно налягане, да си прави това нещо с мед. В зависимост от твоето здравословно състояние, поинтересувай се малко повече за така противопоказанията според спецификата на твоето тяло, на твоето здравословно състояние към момента. Но това е нещо, което аз изключително много препоръчвам. Знаеш, че през пролета аз си правя копривената вода, отварата от коприва, която влива в тялото ми. Толкова много сме говорили за нея. И витамин С, и витамина, и желязо най-вече пролета. Знаеш, че копривата е наистина безценна за организма, защото тогава леко по естествен начин нивата на желязо спадат. И ако ти си правил тази вода от коприва, ще осъзнаеш, че да си приготвиш такава джинджифилова вода е наистина много лесно, много приятно. Това е първото нещо, което правя сутрин след като си измия зъбките. Само си измивам, нарязвам коренчето, заливам с вряла вода и след това продължавам да си действам по другите неща, за да може тя да има време да се приготвя. Понякога дори оставям повече от половин час, понякога дори час я оставям, за да може хубаво да извлече най-ценното. Това е нещо наистина полезно. И моят съвет винаги е бил такъв. Не чакай да се случи нещо с теб, за да вземеш мерки и да се погрижиш за здравето си. Много по-добре, много по-ценно е, много по-ефективно е да го правиш регулярно, да го правиш във времето, в което тялото ти е здраво, в което организмът има съпротивителни сили. И тогава всички тези неща наистина много-много повече допринасят за повишаването на имунитета на тялото. Така че не чакай да ти се наложи да правиш нещо за себе си. Не чакай тялото ти да те принуди да се погрижи за него, а просто направи някакви малки стъпчици, които да подпомогнат имунитета, да подкрепят малко тялото ти. Все пак температурите в момента варират безкрайно много и при това вариране на температури организма има нужда да бъде малко по-адаптивен, а това е важно да има добра, силна имунна система, силно работеща перисталтика. Знаеш какво казват мъдрите хора, че здравето е в червата. Така че ползите, които ще извлечеш от джинджифиловата вода, са толкова много, че наистина ще си бъдеш благодарен, че си направил нещо толкова полезно и прекрасно за самия теб. Ето това е, което се получи. Виж колко бързичко стана, докато си говорим с теб. Вече джинджифиловата вода е почти готова. Когато я изчакам да изтине, добавям, ако реша,
малко лайм или свежо лимонче. Ако обичаш да ти е сладичко, може да добавиш малко мед, аз лично не го правя, но това е вече въпрос на вкус, да направиш така, че освен да ти бъде полезно, да ти бъде и приятно за сетивата. Меда също, ако не го сложиш в много горещата вода, ако я оставиш да изстине до температурата на тялото от 30-40 градуса, меда също ще допринесе да внесеш в организма си, знаеш, в меда има цялата Менделеева таблица. Също, ако имаш хубав качествен мед, това ще помогне да направиш нещо още по-прекрасно за твоето тяло. Не ме слушай просто така, как сладко-сладко ти разказвам за джинджифиловата вода, а намери си малко корен, той е абсолютно достъпен, има го навсякъде, отрежи си едно парченце, нарежи си го, измий си го и приготви си вода, опитай я и ще видиш, че наистина след няколко дни ще усетиш колко добре се чувства тялото ти, колко благодарно е тялото ти за това, което си решил да направиш прекрасно за него. Ето такова да ти е, както подсилваме тялото, нека да подсилим и своите мисли, нека да почувстваме, че ни предстои един приятен, релаксиран, много-много слънчев отвътре ден, защото то времето е нещо, което зависи от нас и вземи една хубава, усмихната мисъл, помисли си за нещо прекрасно и нека това да бъде началото на твоя ден. А когато започнеш да си правиш тази джинджифилова вода, ще видиш как наистина така цялото ти същество ще подкрепи доброто ти настроение и добрите ти мисли. Нека да е меден, джинджифилов, меден и много-много дъгичен денят ти. До скоро!